Здравейте отново! Слагаме край на играта на Едушо в Instagram профила ни. Петима от вас сега ще могат да спечелят тези прекрасни 5 кутии, които са пълни с продукти и изненади. Така че дойде момента. Ето тук сега колегите ще покажат и започваме да теглим петимата печеливши в играта ни. Благодарим ви за коментарите, за прекрасните истории, които ни разказахте, снимките, които ни пращахте. Наистина радваме се, че вдъхновихме вас, въображението ви и се включихте в играта. Празниците идват, така че се надявам да се насладите на още много топли, ароматни чаши с кафе. През празничните дни да имате време да ги споделите с близките си, с любимите си. А защо не понякога и да останете сами и да се насладите наистина на аромата на момента. Почти приключихме, виждаме вече и петия човек, който ще изтеглим. Ето ги петимата печеливши в играта. Благодарим ви много, че се включихте. Ето кутиите, които ще получите вие. Ще се свържем с вас, така че очаквайте да ви пишем и ще можете да получите своята награда съвсем скоро ще бъде при вас. Еми, Албенка, чудно. Насе, какво ще ни прави Наско сега? Ами, освен, че зрителите ни, които спечелиха, ще пият ароматно кафе, сега ще им покажеш как с него да си хапват и хубав козунак. Да. Сега знаеме, че всяка година хората толкова им е трудно да правят козунаци, да им се получат на конци, да станат страхотни. Аз съм измислил вариант. Просто няма да правим класически козунак, но ще си направим нещо, което прилича на козунак, има вкус на козунак, просто няма конците, но пък става много по-лесно и много по-лесно. Я да видим, така. То вярно прилича на козунак. Как става този козунак? Първото, което е, няма да го правим с мая, така че няма как да си прецакаме маята, няма как да... Няма нужда да го месим много. Как козунак без мая? С бак повъргава. Ще си направим така наречения козуначен кейк или кекс. Само, че той е доста обогатен, много по-вкусен от обикновения кекс и крайна сметка, ако направите козунак, ако сте правили козунак през това време и не са ви се получавали на конци, ето един вариант, който просто не се мъчите. Да. Така, какво правим? Започваме с кисело мляко, към което ще си добавим малко сода, за да изгасим содата в него. Сода, майко, Бети сега ще ми каже, ето виждаш ли, преди години ми каза на козунака колко сода слага и аз щях да линчувам, викам, козунак и сода така, са да, на диаметрално противоположни. Да не линчуват, ние правиме козуначен кейк, не правиме истински козунак. Така, тук имам брашно, към което ще си добавя бак пулвър и това са нашите набухватели за нашия и козунак. Сода и бак пулвър. Ето виждаш содата как почва да шупва в киселото мляко. Така. Важното е всичко да ни е на стайна температура, както се прави всеки един козунак. След това си добавяме 3 яйца. Чукаме ги вътре по киселото мляко. И разбъркваме отново, за да се смесат вече яйцата с киселото мляко. Следващата течност, която ще добавим, е мазнина. В случая ще използвам олио. Може да използвате разтопено масло, може да използвате и кокосово разтопено масло. Така че почти всеки вариант ще свърши, но аз използвам традиционно олио, защото е най-неутрално на вкус и няма да промени много рецептата. И ще запази така наречения кейк сочен. Няма да стане сух, както стават много пъти козунаците. Е, от какво там, ако сложи мас или на козунаците, от какво изсъхнат? От препичане най-често и от превтасване. Добре. Но тук няма това нещо как да се случи. Така. Добре. След това добавям кафява захар. А, затова има по-тъмен цвят. Слагам кафявата захар, защото кафявата захар отново държи печевата малко по-сочни от бялата захар. Така, добавяме и ванилова захар за аромат. Ма как? Ще си добавим и лимонови корички, портокалови корички. Просто страхотно. За да стане още по-ароматно и още по-вкусно. Така, след това добавяме стафиди. Може да използвате стафиди, череши, боровинки, сушени, всякакви сушени плодове, които обичате. Да. Тя ги разбръхвам отново в нашата течна смес. Така. След това, тук имам микс от орехи и бадеми. Може да използвате каквото пожелаете. Просто леко ще нарежеме на по-едри парченца една част от тях. Не съм дал точно съотношение, защото може да ги прескочите. Не са задължителни в рецептата. Така, добавяме и тях вътре. Ето така. И отново разбъркваме. Вече нямаме нужда от телчето, махаме го.
и започваме да си добавяме брашното. Добавям си брашното на няколко етапа, за да може да се поеме от тази смес. Бъркаме, ще се получи едно доста меко тесто. Затова е хубаво, когато после го работиме или да си имаме такова силиконово килимче. Ако си нямаме, може просто да си набръшниме плота. Значи все пак ще премнеш, няма да е като кекс да го изсипаме. Да, да, да. Добре. Не е консистенция на кекс, става си консистенция на тесто. По-гъсто такова, като за хляб. Разбъркваме отново. Аз съм си пресял между другото предварително брашното. Да. Хубаво е да го направите. Но тук отново важи правилото, че не трябва да месим твърде много гала, защото... Еми ние нямаме... Да, имаме да е набухватели. Имаме набухватели, да. Нямаме мая. Да. Затова не трябва да прекаляваме с бъркането, защото рискуваме пък да стане глетав и да не се изпече хубаво нашият козоначен кекс. Ето виждаш, тестото вече започна да се оформя, сравнително гъсто е. Ти не знаеш, че имаш 2 минути. Имам 5 минути. А, 5, извинявайте колеги, аз не съм чула. Така че тъмъж ще покажем на хората как да си довършат козунака. Сипваме си тестото. Може да го оставите да почине в хладилник. Изглежда си като козуначено до тук, но да видим как няма да ти лепне това сега, защото това, което си направил, прилича на истински козунак. Плетка на има. Плетка, да. А тук сега... Така, ето, взимаме си малко брашно. Не може ли мазнина? Може и с мазнина също да стане. Но аз използвам брашно, защото е по-лесно. Все пак го правим да е лесно за нашите зрители. Разделяме си го на 3 части. Тестото. Ето така, 1, 2, 3. Тая ти е много голяма, третата. Еми... Да. Ето. Вече не е. Така. Какво правим сега? Взимаме си... Не ни е нужна точилка, защото тестото е достатъчно меко и не искаме много да го разтълчваме. Правим си нещо като правоъгълник, Гала. Нещо като правоъгълник, ето така. Да. И сега, първата може да я намажем с някакъв мармалад, ако имаме пожелание. Аз ще направя първата плитка с моето от сини сливи. А, така ли? Може и шипков. Намазаме си с малко мармалад. Ще сложим малко ядки. Ето така. И навиваме на руло. Внимаваме, тъй като тестото е меко. След това го махаме отстрани и то, виждаш, леко почва да се разтяга. Да. Този начин. Имаме една плитка. Втората плитка ще си я напълним с лукум. Също много традиционно за козунак. Между другото, на мен ми е любимия козунак с лукум. На мен с лукум ми е любимия. Ама най-обикновен лукум, най-обикновен, бял, без нищо, точно и на мен. Този и пловдивски даже. Добре. Ето така, слагаме си парченца лукум и отново навиваме. И пак си го удължаваш. Да, леко си го удължаваме. Третото, може пак да го направим с мармалад, може и да го ставим и натурално. Може да направим и плитката само с две, ако не можем с три да го сплетем. Така че... Е, топа много сложно да сплетеш плитка с три. Еми, сега, Гала, не всеки може да плете с три. Аз с пет мога. Това може с повече да мога, не знам. Искаш ли да пробваме с пет? Да нямаш вече. Аз ще го разделя веднага. Време няма. Ще намериме. Ще направим специална рубрика как Гала плете козунак с пет плитки. След великденските празници. Така, и ето, нареждаме си ги. Сега, другото, което правя, направо се взимам формата. Може да сложите хартия за печене, може да я насладят. Аз съм си я намазнил само с мазнина. И направо ще го сплитаме вътре. Затова си взимам малко по-голям съд. Ето така. Прищипваме. И да почваме да си въртим плитката. Штрак, штрак. Аз пък не съм сетила така вътре да в съда да си плета козунака. Винаги ето отвън така. Пък го прехвърлям. И виждаш? Прилича на плитка на козунак. Кажи за намазването какво сме. Намазваме с жълтък, отгоре поръсваме... Да, с жълтък малко размит с мляко или с вода. Добре. Просто да се маже по-лесно. Отгоре го поръсваме с сусам по желание, може с още ядки и печеме около 30-35 минути, докато излезне шишчето сухо, както се тества кекс. Ето така, поръсвам сусам. Най-сложно при козунаците ми е печенето. Нас винаги се чува на 180 градуса се пече, по този начин се проверява, не както другите козунаци. Другите козунаци малко са на цвят, трябва да ги докараме. Аз така. Другите ти говоря. И какво ще ви предложа сега още, като един много бърз вариант. Когато бодисвате яйца и ви се щупат и няма какво да ги правите, не става да се чукаме на Великден с тях, просто с едно нощче може да ги сервирате като част от трапезията. Ето, режете, вадите си жълтъците, слагате ги с малко спанак, с малко прясно мляко
и малко натрошено сирене. Това всичкото нещо го блендирате, гала. И аз имам едно блендирано мушче, тъй като нямаме време. Да. А и си пълниш яйчицата. И си ги пълним. Това са така наречените дяволски яйца или фаршировани яйца на български. И един начин да оползотвориме гала, щупените ни варени яйца, вместо да изчупим какво да ги правим, може така да ги сервираме на гостите. Много интересно, вкусно, а и също така виж колко и цветно става, когато се щупат. Наистина е много хубаво. И ето, по този начин може да спестиме малко от мъките за козунак тази година или да си купиме, но аз предпочитам винаги нещо да си приготвиме. Ами да, това беше лесен начин за хората, които не могат да месят. И както виждаш, добре, той си е вътре хубав, чудесно шарен. Изглежда и мириш, аз го помирисах преди това на козунак, то от яйцата, всъщност ванилията има този аромат. От нас толкова за днес, вие останете с обедната емисия новини.